Виме сега някакъв монтаж ще правим за дъно, дали ще се фане нещо, не се знае. Горе-долу разучих как да стане и сега ще видим как ще е. Ух, не можа да го върлим, бе. Много дълъг повод да го наприх. Я видим колко. 26-7 сигурно. Казах, тъмън видех, ти викам подгони нещо. Да. Тук е. У, това е много по-голямо. Това е грамадно. Леле. Видеото достига до вас благодарение на онлайн магазина DreamFishing.bg. Можете да намерите линк към магазина и към всеки отделен такъм, който използвам във видеото, отдолу в описанието на клипа. Благодаря, DreamFishing. Що съм взял? 50 грама олово. Гушкаме го през влакното. Тук ще го остава. Сега връзваме вирбел с карабина. Връзвам един повод. Си отрезах от влакното за повод. Едно олово, за да не се бута много тежеста тук. Като стопе малко.
повод с много текуки. Ще го вържа. Сега взимаме едно ЕГБ, които купих от ребетите, които купих днес. Ще го вържем с тия куки. Да видим как ще стане. Те още се замръзнали. Дали правилно ще го вържа? Друга тема. Това нещо май трябва да е. Ще даже допълнително ще го стегна с влакното за стегане. Панали го? Панаго моя. Е, това е. Сега ще видим. Какво ще стане? Дали нещо ще стане? Не, друго е. Кокаля май. Кокаля? Кокаля е. За гънче си ти. Ух, не можа да го... И така, колеги, ето че видяхте какъв е монтажа, който сложих на фидерната ми въдица.
Да, може да се абонирате за канала, ако вече сте го направили, така ви помагате много и нека ви обясня сега. Виждате, докато чакам на дънната въдица да удари на монтажа на рибето, ловя на плаща бомбарда. Ще видите какво се случва плащата бомбарда. Хванах няколко зарганчета, няколко изпуснах и ще видите след малко ми клъвна доста хубава риба, но това го оставяме за сега. Искам само да кажа, че екшенът тепърва предстои. Ще видите на този монтаж какви хубави риби успях да уловя, но искам само да кажа, че може да чуете всякакви глупости, които съм говорил, но просто адреналина и ужасния пек, и то не един ден, радно става да и пек доста време, около 14 дни, докато бях в Гърция, просто си каза думата, та не ги мисля тези неща, просто си дрънкам разни глупости, но както някои знаете, поне които сте ми фенове на канала, то в това ми е чара понякога. Та да знаете, ако чуете някакви такива неща, които нямат логика или по такъв начин, за това е. Другото, което е, на бомбарата ловихме на морски черви с поводи около 1,50 м дълги, и бомбарите и двете бяха, не, т.е. на мача плащата беше 18 грама, а на потъващата, с която татко ми ще видите ги разби, докато аз се занимавах с дъдата и с плаващата, беше 15 грама. Кукичките бяха на Azuro River Plate 14 добър, както и Azuro T-Rex 10 добър на бомбарите ползвахме, и повод Azuro L1 0194. И така, друго, което искам да добавя е, че монтажа, както видяхте, мисля, че не успях да го хвърля много добре. Това е защото повода беше доста дълъг, намалих го с около 20 см, 30 см, и стана доста по-добре, започна да се хвърля малко по-добре. И другото, което е, сардините, които имах, те много почнаха да се скашкват, като се размразят. Затова, след като сложих няколко от тях и се ми разкашкаха, взех от живарника един от кокалите сафризите и го нарязахме на две филенца и сложих едното филенце за стръв. Ще видите какво хванах и на сардините, и на филето сега. А първо, нека видим какво се случи на бомбардата през това време, докато очаках ударите на дънната въдица. Това е за сега от мен, нека се върнем към екшена. Не се хвана веднага. Тук локват. Не знам къде отиде, много водорасли има. Ти. Гледай как огъва. Това е грамаден зърган, едва му го вадим. Дано не се откачи. Това е много големо, бе. Оле, едва му въртим с макарата, много е големо това. Гледай, какво прави? Много е големо това. Страх ме да не се откачи. Страх ме да не се откачи. Вземи кепо, ако искаш. Иде на тук. Иде. Набива много яко. Много яко. Скъсали ми куката. Те до тука го докарах. На пана си изкъса, да. Това бе. Не 3 санти, ма баш, ама. Я видим колко. 26-7 сигурно. Па не е малко. Он е нагълтал, затова не се откачи, а моят сигурно е бил за устата и виж каква му е тънка, като на оклейка тук. Е, погледни каква му е тънка отвънка устата. Първо заеби, това няма откачане. Хрилете, че му извадим куката, не пуска. А, извадих я и куката, и хрилете му. Почна да пуща кръв като магаре. Все едно съм заколял.
Има нещо големо. Вземи кепо. Големо е. Забивате. Абе, аз шом те карал задръскал, усетих, че нещо го ръфа. Видели, падна един път цел рибето и веднага го лапна за 2 минути. Нема и толкова. Това е много местото, баш по-напред, ама баш къде се влива водата в заливче. Да. Баш водата в заливче, да къде се влива. Я да взем. Да видим, че стане ли нещо, че се е закачило оке по половината куки. Чакай да се снимам. Е, бати, кефа, бе. И дърпаше е хубаво, нищо, че не е толкова грамаден и то на тази въдица. Аз усетих, че е нещо хубаво. Викам, не е скат със сигурно слънче ме отнесе. Друго рибе, го е пай метнете там. Да, може да има още. Тия стоя не е от най-големите, тия са на пасажи. Он ми каза, че тия над 3 кила са единици. Тия половина едно кило са... Айде те снимам. Тай да не ми избега. Те я дай така. Една се види колко е дълъг. Да не ме само ухапе. По-назад го тури, виж. Ма че бе ухапе? Има бе по-назад. Абе че бе ухапе, не дей така. Пати кефа бе. У мене са. Тури си ги там. Айде, оправи си ме така повърхам. Как какво че извадиш това? Кал е голем, бая голем. Браво.
че му го дадеме да го опошка него. Ние нали трябва да го откачим. Ма гледай, той е поне 3-4 кила си. Бе. А не повече от 3-4, това нещо тежи, поне от 5 нагоре. Ма аз ти казах, видели го няколко пъти, що взима аванс, а гледай авансо къв ми е стегнат, едва му тръгва аз като го дърпа. Ама го носиме на там да го мислиме. Това трябва да го снимам задължително. Не. Само тук оперките месо и малко, иначе било се едно с свиня колеш, мерсотия само. Да, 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 ма как ще го откачим? Трябва да се обърне по корем. И не, шипо, нека да я му се сгащи. А, не, я ще го питам толкова и дали може. Коя го снимем през съд? Да, какво да обясня, какво стана? Човека, откачихме това, откачи се ската, дадохме му го да го вземе, ама той ската зимата го бодна с шипа, надявам се да не е много отроен, да му няма нищо с да човека, изгорихме го с цигара. После, и той го доумъртви с един камък и сега си го взима. Но тия скатове не са много хубави, нека го взима, ако му е вкусен да си го яде. Иначе не са много добри за ядене, но па видяхте... А, 5 кила. 2-3 кила си, бе. Повече беше, бе, човече, аз такъм кепо го искам. Добре, айде, не спори, бе. И друго, където искам да кажем, много яка борба да прави. Може да не е като го извадиш да е мъка, ама поне докато го дърпаш е кеф. Видехте какви ръдове да прави, аванса ми беше даже стегнат. Аз бех се оплашил да не ми... такова, да не ми... Изправи куките. Не е лош скат, поне към 2-3-4 кила може и да има. 4-5 кила нагоре, аз не го дигах, ти не го дигай, го иска, само е живърник от тук. И така, мисля това да е за днеска. Стига толкова по тази жега, доволен съм, един лефер, един скат. Може биш ти на живърник от пойми. Да. Десетина кокалита. Живарнико, сега след малко ще го покажем и ще обясня повече за риболова, сега като събереме тук багажите. Надявам се човека да му няма нищо, тоя скат лошо го бодна, бая кръв пусна. Но, пък, интересни риби хванахме тая година. Интересен метод е това на дъно с рибка или с филе. И така, явно леферите вече си биха към шиците по жегата и като постоя филето, го заби един хубав скат. Часа, 2 часа и половина. Толко някъде 9-10 ли дойдохме? Към 10 почнахме лойме, по-рано дойдохме, ама 10. За 2 часа и нещо, да. Бе, доволно, доволно. А има още риболови, мисля, че ще има много големи успехи, ако така продължи да е. Сига рибата да е тука. Да. Е, тия скатове винаги ги има, за добро или лошо. У водата кефа, ама извън водата мъка. Както се видя. И я да видим там да не се... Днес какво фанахме, едно леферче 400-500 грама, нямам колко е точно хубаво. Успях да фана за ганчета няколко кокалита, едното го наприхме на филета, накрая на него се хвана морската котка ската. Да бе, да, вижда се, татко ми ги налови повечето заргани и кокалите, аз да съм фанал 2 заргана, 3, ако има. Единия ми замина, по един и на двамата грамадни заргани успяха да ни прережат повода, сигурно беха 60 плюс сантиметра, някакви грамадни беха заргани. И като цяло се поналовихме на риба. Накрая тоя скат, морска котка предполагам, че се казва. Такъв кафеничек хубав. На нас не ни трябваше, не е много хубав за ядене, па и с този шип ме беше малко страх, той не беше лошо закачен, те викнахме един човек, имаше накрая на буната, както видяхте, той па и той успя да го бодне ската, надявам се, че не е много отровен и опасен, потече му яко кръв, но после с цигарата си поизгори раната, спря кръвотечението, взима си ската, снимахме се и така. Надявам се да му е вкусен на него, аз по принцип мисля, че за нас не ни тре, той много трудно се чисти този скат, няма много месо. Та ние затова си взимахме тия риби, които останаха, кокалчета, заганчета, лефера, хубави рибета с хубави филета. Та, какво да кажа за монтажите, аз го показах в началото монтажа, той е дънен монтаж с много куки и метален повод. Полиангистър се казват това много те куки и с метален повод нарочно заради леферите, защото очаквах, че ще има
до Клефери. И какво... Полакното на... Беше много яко, на фидерна въдица лових на дъно. Влакното, не знам, може би 0.26-0.28, наближава 0.30, не знам точно какво сечение. Отрезах от самото влакно, не знам, може би към още 7-80 см до метър за повод. Вързах отдолу полиангистрото с металния повод за повода от нормалното си влакно. И явно тук се оказа на края на буната, че е хубаво песъчливо, няма каманаци. И успя да го напипа един лефер още с сърдините, докато бях. Докато бяха по-замръзнали, можеха да се слагат, но сега се замръзнаха, станаха на сополи и се разпадат веднага. Та затова му казах на татко ми, отдрахме едно кокали, две филета взехме, фърлих веднага филето, 15 минути позачаках и почва въдицата да се тресе като луда. И ето, че се фана този скат. Не знам колко минути е била борбата, вие ще видите във видеото, но хубава борба да прави този скат. Лефера и той, за размера си много хубаво се дърпаше. Да, влиза корабче. И какво друго има? Вързал съм повода към, към подвижна... Не към подвижна, към... голям вирбел с карабина, такива тежки сомаджийски, кажи речи. И отгоре едно лово 50 грама сложих. И така, горе-долу това е монтажа. И сложих една съчмичка над вирбела, за да не се бута много ловото в вирбела да прави мазаляци. И нищо сложно като монтаж. А как се закача? Ако ще покажа и пак, ако сте, не сте успяли да видите, сега ще обясня. Куките на този монтаж, който аз имам, бяха 9, те са си още 9, някои се от рибите се поисправиха, но аз пак си ги намествам. За сега нямам изпусната риба, надявам се така да остане. 9 куки, първата кука се закача отпред и после другите само се обикалят около филето, било филе, риба, около стръвта. И накрая се закача последната кука на края на стръвта и тя, а другите така стърчат, за да като го лапне да се набудат в рибата, докато го яде. И после, след като съм завил куките около стръвта и съм забил първата и последната, го завих с еластичната корда, дето е за стягане на стръв, доста хубаво, и успя да се застои 10-20 минути някъде и го клъвна ската, морската котка, а накрая лефера още почти веднага, за 2 минути тамън го фърлих, явно беше от по-замръзналите сърдините, издържа и веднага почна да дрънка. После още сърдините много се размразиха, още няколко пъти фърлях, но малко потрепне върха и го изядат всичко, само кокали останат. Та затова реших да сложа от кокалитата пресните едно хубаво филенце, задържа си се стръвта и ето успях да хвана хубав скат, който ми направи огромен кеф. И това риболова днеска ни е за около 3 часа макс, не повече. Мисля, че е доста доволно и то ние дойдохме към 9-10 часа, почнахме да ловим към 10 часа. Та сме ловили от 10 до 1 големите жеги баш и пак хванахме. Мисля, че много приличен риболов. И това е 2 часа и половина някъде риболов, 3. Много сме доволни, сега отиваме малко на плажа да починеме. Ще приготвиме рибата в нас и ще снимам после, като дегустираме, особено лефера. Това ми е първи голем лефер, преди съм хващал колко прищита. Мисля, че ще е много вкусен. Това е много скъпа риба. Също и сафридите, кокалитата и зарганите са много вкусни, но вече пече и не се търпи. Дава го да е много голяма жега тия дни. И затова повече не се търпи. Ай те пасажните риби си изтеглиха. Ако бях още висел, можеше още скатове да се фанат, но не ми се ловеше, честно казано, повече. Пай малко гадно да се занимаваш с този шип на ската, като го извадиш. Иначе е кеф, докато е под водата. А за бомбардите,
Аз на плаващата похвърлях затова само заргани. Татко ми хвана няколко дребни меланури, които пуснахме на потъващата. Кокалите хвана доста хубави. Заргани той също. Както казах, по един грамаден заргани на двамата ни скъса. Преядени влакното, просто повода. След известно време дърпане. И така. А повода, който сложихме на бомбардите, е на Azuro N1-0194. Хубав повод по принцип, но просто като го калват доста риби, особено тия за батите, пак го позахабяват. Това не, няма решение за това. Трябва да си се просто подменя повода от време на време, явно да се реже. Кукичките, които ползвахме за бомбардата, са 14 номер на Azuro River Plate и 10 номер на Azuro T-Rex, които сега се сещам. И като цяло е това за сега. Мисля, че е много доволно днес и пожелавам на слука, ще видим другия път, когато дойдем, дали ще има пак такава слука. Това е от мен, абонирайте се за канала. Ако клипа ви е харесал, може да дадете палец нагоре. А ако искате да продължите да следите моите риболовни приключения, абонирайте се за канала ми. Това е за сега, колеги, ще се видим в следващото видео.